господин Председател. Уважаеми сънародници, стана модерно напоследък да се говори за реч на омразата, както и в много други подобни случаи, когато американските българоязични медии в нашата родина започнат да повтарят едно и също нещо, то има за цел да отклони вниманието на нашия народ от друго, много по-важно нещо. А това, от което искат да отклонят вниманието ни тези, които, както казва Ботев, ни люлеят в робската люлка, е все по-голямото желание на българският народ за справедливо възмездие за престъпниците, убиващи българската държава и българския народ вече 3 десетилетия и половина. Защото целта на цялата риторика срещу така наречената реч на омразата е да прикрие последиците от политиката на омразата и от управлението на омразата. Омраза срещу нас, българите, омраза срещу нашата държава, България. А какви са последиците? Управлението на омразата унищожи физически или прогони зад граница повече от 3 милиона българи. Политиката на омразата превърна здравната ни система в инструмент за пране на пари. Управлението на омразата унищожи българската индустрия, превръщайки ни от индустриална държава в страна от третия свят. Управлението на омразата ликвидира и селското стопанство, превръщайки ни за първи път в нашата история от страна износител в страна вносител на хранителни стоки. Управлението на омразата унищожи отбранителния потенциал на българската държава, ликвидирайки българската армия. Управлението на омразата покани чужди войски в България за първи път в историята на третата българска държава, с което на практика родината ни попадна под пълзяща прикрита окупация. Управлението на омразата демонтира образователната ни система, използвайки я като технология за ментална деформация на младите българи, които от осъзнати и горди членове на стар велик народ биват превръщани в аморфна маса без национално самосъзнание. Управлението на омразата подмени и продължава да подменя учебното съдържание в българските учебници по история и литература, за да изхвърли всичко, което кара децата да се гордеят, че са българи. Управлението на омразата води неистова война с българските национални символи, опитвайки се да ги унищожи. Защото на управлението на омразата днес му пречи знамето, утре му пречи националният ни празник, в други ден ще му пречи самото ни съществуване като народ. Не случайно само преди няколко месеца от представители на все по-фашизиращата се така наречена демократична общност се чуха призиви България да стане протекторат на Европейския съюз. Управлението на омразата превърна българският народ в най-бързо изчезващата умираща нация, с най-болно и нещастно население, с най-малки доходи от всички държави в Европа. За всички тези престъпления, извършени от управлението на омразата през последните 3 десетилетия и половина, ние българите искаме справедливо наказание за извършилите ги престъпници. И когато го заявяваме, ние българите, ясно и категорично, управлението на омразата обвинява нас, българите, в реч на омразата. За управлението на омразата да искаш наказание на престъпниците е реч на омразата. Днес управлението на омразата реставрира фашизма в България, рушейки паметници на антифашисти, сменяйки имена на улици, пазещи паметта на антифашистите. Утре управлението на омразата, уважаеми сънародници, ще започне да руши паметници на Ботев и Левски, защото според управлението на омразата те са терористи. Уважаеми сънародници, днес все повече от вас виждат и осъзнават, че бъдещето на България и на българският народ е поставено на карта. Целта на управлението на омразата е да ни унищожи като народ и като държава. Единствената пречка пред изпълването на тази цел е единствената българска национална организация Възраждане. Ето защо управлението на омразата иска да унищожи Възраждане. Фашистите и българомразците не идват за нас. Те идват за вас, уважаеми сънародници. Възраждане просто стои на пътя им. Ние обаче ще спечелим войната за оцеляването и независимостта на България поради две много прости причини. Първо, защото няма правителство и управление, което да е спечелило войната с собствения си народ. И второ, защото българският народ вече се пробуди и продължава да се пробужда със страшна сила. И скоро ще поиска сметка от управлението на омразата за неговите престъпления. А на модерните фашисти ще припомня думите на така омразният им български поет Иван Вазов, който ние българите наричаме с любов народния поет, чието творчество точно поради тази причина
систематично изхвърлят от българските учебници. Тирани, суе се морите, не се гаси той, що не гасне. Лучата, що я днес гасите, тя на вулкан ще да порасне. Тук всичко мре, изтлява, гние, и тез, що бдят, и тез, що падат, престоли, царщини, и вие, и червиите, що вас изяждат. Идва време за възраждане, да живее България!